Сега гледайте как варят, раздават подаръци тук, тъй. Ето, подари му чантата, дават. За тебе ли са мебелите? За мен, за мен. Добре, чай, че тук те. Сивам вашите хора, как ни под нива подкупват. Той не е подкуп, нали? Помощ ти. Не. А, не, бе, не. Не знам, сега ще го видя какво е. Ага. Гербаджиите. Да, гербаджиите, да, ма е гериса. Е, тук те да го увеличим. Как слиза? Дава. Те, бе, не съм та снимал. Снимам вашите приятели тук. Ето, поред раздават. Браво. Браво.